Kristus, kada je kmeta, da go potrešen.
Oh,
Bárbara. За всички балогери и за кметството в общината за господин Апостол. От Илиан Лозуров също. Светлая, радуйтесь, светлая, как любовь.
на всички от Пичпа Кала. Специален поздрав за Николай, който в момента го няма, организатор на Суровата. Да е жив и здрав, той ще дойде до година. Живи и здрави!